Здравейте, приятели! Днес ви звуча настроението отново ще бъде празнично. Причината е, че в този брой на предаването ще ви разкажем за Гергьов ден. Гергьов ден се празнува на 6 май. Честит празник на армията! Честит празник на земеделците и овчарите! Честит празник на всички именици! Поздравяваме ви с първото изпълнение за днес! Обредността на Гергьов ден е много богата. Обичаите са предимно трудови. На Гергьов ден се прави първото обредно издояване на овцете. Първото издоено мляко се излива в реката. Символиката е ясна – да тече млякото на овцете като водите на реката. Трапезата на Гергьов ден включва специални обредни хлябове. И ястия с агнешко месо. На Гергьов ден се връзват люлки и хората се люлеят на тях. Стояне, утре други ден, велик ден, утре други ден, велик ден, а по други ден, Гергьов ден, шайда, мале в гората, да се ча, да си на. Една милока гергьовска, да луля мале момите, да луля мале момите, и мой толибе гергана, да ме за кичи на кичи с гергьовска. На Гергьов ден се изпълняват специални хороводни песни. Пее се за Свети Георги, който е покровител на посевите. Освен това се прави и обредна обиколка на нивите. Бодват се различни клонки, за да се предаде от силата им на земята. Следващите ни участници са децата от танцова формация Пламъчета, град София. Ще ги видим с танцова суита с името Гергьов ден.
изпълнихте тук на тази сцена? Еми... Как се казват танците? Ръченица и... Чуйте Гергьовден. Да. И чуйте Гергьовден. Помни ли са тези танци? Да. Ти от колко време танцуваш? От една година. И харесва ли ти? Да. Нека госпожа Алексиева да ни разкаже повече за този състав. Госпожо Алексиева, кога са сформирани тези пламъчета като състав? Тези пламъчета, най-големите в този състав в момента, са 4 години както танцуват, 4-ти клас. Иначе има до 7-ми клас, които танцуват. Общо състава е преди 9 години сформиран. Най-младите танцуват от тази година. Това са най-малките, които са първокласници. Имаме и дори от предучилищна група. Судорана, дето държи табелата и е най-добър удушевен. Той е предучилищна група. Водач на танца на ръченица, както забелязахте. Децата с интерес идват, посещават. Понякога им става малко трудно, отказват се, но след това много бързо се завръщат, като виждат другите какво постигат през това време. Получавате ли подкрепа от някого? Помагат ли ви? С съдействието на родителите сме тук. Нямаме друга финансова помощ. Единствените спонсори са ни родителите. Нямаме. Имахме така няколко пъти покани да участваме в много престижни форуми, но там се изискваше сериозно финансиране и не успяхме да се справим. Какво ви доведе тук във Велико Търново? Много ни хареса този фестивал. Ние миналата година за първи път участвахме тук. И след това вече и през лятото участвахме на вашето мероприятие и тази година. Така направихме специално този танц от сюитата Гергьовден за фестивала в Търново. Благодаря ви за това участие. Благодаря и на вас, деца. До нови срещи и пак да се видим. Чао! Днес в Изворче празнуваме Гергьовден. Но това не ни пречи да отделим време за рубриката Загадка. При това за пълния регламент. Естествено, първо ще ви припомним старата загадка от април. След това ще съобщим верния отговор и ще обявим имената на победителите. Най-накрая ще ви зададем въпроса за месец май. Започваме с припомнянето на загадката от четвъртия месец на годината. Брат и сестра, денем и нощем се годят и пак не могат да се стигнат. Що е то? Припомнихме ви загадката от месец април. След припомнянето следва верният отговор. Верният отговор е Слънцето и Луната. Сега следва да обявим имената на тримата победители от априлската загадка. DVD за верен отговор на загадката от месец април 2014 година ще получат Цанко Георгиев, град Плевен, Ивелина Стоилова, град Силистра, Георги Иванов, село Ценово. Рубриката Загадка продължава. Време е да ви зададем новият въпрос. Ето какъв е той. Колко лъжици трябва да се поставят на масата, на която седят майка, баща и всичките им деца? Три момчета, всяко от които има по една сестра. До края на май ще трябва да сте решили нашата задача. Проявете мъничко досетливост и лесно ще стигнете до решението. Адресът ни за отговори е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонът ни е 062-62-34-64. Имейлът на Изворче е изворчето@abv.bg. Не забравяйте, отговорилите вярно имат шанс да спечелят награда. Срокът е до края на 5-я месец от годината, месец май. Thank you.
Днешната ни среща ще ви разкажем легендата за Свети Георги. В едно езеро живее змей, човекоядец. Той често обикалял около града и много от жителите ставали негови жертви. За да се окрути чудовището, царят наредил всеки ден да му се носи по едно дете. Така заситен змеят нямал да закача останалите жители. Накрая дошъл ред и на царя да изпрати своята дъщеря. Облегли в най-хубавата й премяна и оставили на брега. Когато се появил змеят, младата девойка заплакала. В този момент се появил Свети Георги на бял кон, препуснал към змея и го пробол с копието си. Ето за това Свети Георги винаги е изобразяван върху бял кон. И с копие в ръка. Сега се налага да ви кажем довиждане, приятели. Вижте последното музикално изпълнение за днес и следващия път пак да ни гледате. Thank you.